Код 1. Фидан. Човека чудо, говорещия с Бог. Чрез молитви изцелява всяка една душа, която вярва в Бог. Има дарба да лекува с ръцете си. Код 2. Емануил, син на Фидан. Има дарба на пророкуване, лечение чрез миро, което помазва и изцелява на момента, говорещ чрез факти, допълващ се с Фидан, човека чудо. Код 3. Адриан, син на Фидан. Докосва и рисува енергийни картини за зависимости и лечение на всяка една душа. Икони, които помагат за събиране на двойки и хора, които нямат рожби. Допълва се с Фидан, човека чудо. Код 4. Фатма, известна ходжа в България и чужбина. Изчиства негативна енергия, разваля всяко зло около човека. Допълва се с Фидан, човека чудо. Код 5. Секретарите на предаването Ясновидците на народа ви очакват за записване, оплаквания, похвали. За връзка за гражданите от чужбина 0899 907396. За лична среща с Мак Фидан и екипът му 0895 05 5143.